Който си го може, си го може. Вие, хората на село Струма, определено знаете как да правите нещата да се случват, да растат и да се преумножат. И не говоря само за това, което произвеждат работливите ви ръце на плодородното поле, или за красивите къщи, които построихте, или за мегдана, който устроихте. Говоря за това чудо, което всички заедно ще преживеем днес, тук и сега. Третото издание на фестивала "Фолклор с приятели". Спомняте ли си? Не беше много отдавна, когато обявих от тази сцена първото издание на фестивала. Тогава посрещнахме 300 участници. Миналата година посрещнахте 450 участници. Тази година сте любезни домакини на общо 46 фолклорни групи и 750 участници. Който си го може, си го може! Ще пеем и ще танцуваме с фолклорни формации от региона, цяла България и обичани гости от Република Северна Македония. Така че с пълно право мога да кажа: добре дошли на третото издание на Международния фестивал "Фолклор с приятели". Денят ще бъде дълъг, достатъчно, за да чуем и видим всички, които обичат фолклорната песен и танц. Денят ще бъде красив и пестроцветен. Денят ще бъде сцена, на която песента и танца ще срещат и събират хората с любов. Денят е наш. Аз съм Антоанета Кирилова и за мен е чест отново да бъда сред всички вас. Поздравления за всичко, което правите, хора на село Струма. Поздравления за екипа към Народно читалище Отец Паисий 2005 година. Поздравления и за обичаната и избираната от всички вас вече 15 години госпожа Величка Каталска. Когато семето е добро и сеячът е работлив, няма как да не даде такъв изобилен, вкусен и добър плод. Разбира се, във всички свои добри намерения и високи цели, госпожа Каталска и народа на село Струма са били подкрепяни от господин Атанас Стоянов, кмет на община Сандански. Давам думата на господин Атанас Стоянов за официално откриване на фестивала. Здравейте, уважаеми участници в фестивала! Честит празник на всички ни! Христос възкресе! Христос възкресе! Добре сте ни дошли отново тук в трудолюбивото и гостоприемно наше село Струма, за да споделим заедно радостта от третото издание на фестивала "Фолклор с приятели", и самото негово наименование на фестивала всъщност е показателен за това, че тук се събират в едно хора, дошли от близо и далеч, но трайно привързани с фолклорните български народни и фолклорни традиции. Приветствам ги всички вас с дружелюбното, с приятелското добре дошли в гостоприемното село Струма. Нека да си пожелаем, а не само с пожелание, убеден съм, че целият ден ще бъде така. Истински празник на българското, истински празник на българските народни традиции. Да продължите, както днес, така и занапред да изповядвате вашата привързаност към българските народни песни, към българските народни танци, към носиите, към обичаите ни, към българските народни традиции и всичко онова, което ни прави не само добри хора, а най-вече ни прави добри българи. Това е българският народен фолклор. Бъдете здрави и успех на фестивала! Благодарим. Готови ли сте? Да дадем старт на третия международен фестивал "Фолклор с приятели". Разбира се, ще започнем с химна на село Струма. Спомняте ли си думите? Село Струма е красиво, нови къщи се белеят, тук весело и щастливо хората добри живеят. Аплодисменти за Костадин Тренков!
веката се родило новото ни село Струма. Тук дошли са планинари, градинари и овчари, ниви къщи построили, пустини ви засадили. Тук дошли са планинари, градинари и овчари, ниви къщи построили, пустини ви засадили. Село Струма е красиво, нови къщи се велеят. Тук весело и щастливо, хората добри живеят. Тук весело и щастливо, хората добри живеят. Стогодишните чинари шепнат ни легенди стари, за войводи в планината, върнали ни свободата. Слънце рано тук изгрява, Струма тихичко припява, на стопани работливи, край градини и край ниви. Слънце рано тук изгрява, Струма тихичко припява, на стопани работливи, край градини и край ниви. Село Струма е красиво, нови къщи се велеят. Тук весело и щастливо, хората добри живеят. Тук весело и щастливо, хората добри живеят. Хората добри живеят. Ами, да започваме. Първи на сцената ще излязат женска и мъжка певческа група към Народно читалище Никола Вапцаров 2005 село Струма. Силни аплодисменти! Седна ничему да яде, чему да пие. Батая чука висока, потая труша горница. Майка на чему мой домаше, не седи, чему разгаде. Не седи, чему разгарден, разгарден, чему разпаса. Кете фана, чему клети турци, чему арнаути. Чему на майка мой домаше, не бойся, мале
плаши се. Не бой се, мале, не плаши се. Че мова глава сабја не реже. Че мова глава сабја не реже. Че мова стака куршум не лови. Още зборот джемо не дорече. Джемо ми беше сарадиса. Джемо ми беше сарадиса. Сарадиса, джемо расипа.
Всички участници ще получат подаръчна чанта и грамота за участие в фестивала Фолклор с приятели. Сега започваме с хората. Представям ви фолклорна танцова школа Пиринска фурия към село Струма, които ще ни изпълнят две хора. Силни аплодисменти за тези дами и господа.
gori sa tebe. Stranite oči da vidam, robke ti pidam do veka. Gora ti te vegi anole, ravnata snaga se dole. Потръгнали на хорца, а сега ще помоля за вашите уважителни аплодисменти за едни прекрасни дами от село Старчево, Народно читалище Отец Паисий 1928, фолклорна певческа група, ама силни аплодисменти за тях. Ponoći se peva, staja turska vera. Potoči se peva, mamo, potoči se peva. Potoči se peva, staja turska vera. Kad se potočila, mamo, kad se potočila, kad se potočila i se pokajala. Kad se potočila, mamo, kad se potočila, kad se potočila i se pokajala. Bila
Stojanova majka bez njeno navodi, bez njeno navodi. Selo na nastojamo matera, nastojamo matera. Od selo nastojamo matera, nastojamo matera. Stojani veli stiga odimale, stiga odimale. Ja stojani veli stiga odimale, stiga odimale. Kako mi brodi, ja si moma najdo, ja si moma najdo. Stiga on mi drobi, ja si moma najdo, ja si moma najdo. Znot celo do traja stoj na male, traja stoj na male. Lizo celo to traja stoj na male, traja stoj na male. Popovata kjerka, Jakovata vnuka, Jakovata vnuka. Popovata kjerka, Jakovata vnuka, Jakovata vnuka. Majka mu veli, stojane, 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 stojane. Ja majka mu veli, stojane, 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 stojane. Ja stoj na negdje, napadaja strešna, napadaja strešna. Ja stoj na negdje, napadaja strešna, napadaja strešna. Moli si me, drži na mi veze, male da mi kaže. Силни аплодисменти за това автентично капелно пеене. Благодарим ви, дами и господа. А сега силни аплодисменти за певческа група Струмски Славей към пенсионерски клуб Квартал Струмско. Аплодисменти за тези господа и техните дами. Let me
Продължаваме с две пъстроцветни по душа олгодашки баби, две сестрички, които полетяха на крилете на любовта към автентичната българска песен и кацнаха тук на сцената на село Струма. Аплодисменти за тях! А па сега съм дошла да ме питам да определите какво животно съм. Ами аз имам 3 снаи. Абе радувам им се, слушам ги, готва пуста штура, стана сутрин уготва дам да се яде. Капа крена на нивата и они вика, леле, тая кобила се загнала некъде. Обърна се па викам, Боже, па дали не съм кобила? Айде, ойда на нивата. Па там и комшиите копале, жнатле, що работят и я работя. Па вика, погледнете, бе, тая като вол работи, бе, да му се не види никой. Па свикам, Боже, па дали не съм вол станал. И шас си крена, викам, че да мина през магазино, да купа нещо да яде, той е свет дома, що само спи. Ой, да купа, па уж Боже, ви са мирно на опашката, па ми речат, демо бе, буташ се като овца. Па си викам, Боже, па дали не само овца. Крена си нека дома, хайде, гледам 3 снаи, на джамчето висат. О, леле, тая кучка иде саке залая нагоре надоле. Боже майко, па дали не сам па кучка да му се не види некъде. И така, разтърша се уготва, сложа да се вечера, и аз си мисля уж, убаво ям, мляска като свиня. Викам, Боже, па дали не сам свиня станала и яде. Както иде, ойде стария да си легне, и я като омия, като наглас ойде до него, и Боже уж да легна. Дево ме мечко, буташ се като мечка. И те за това съм дошла, мили хора, па да ми кажете, па какво животно съм. Силни аплодисменти за тези две дами. Казах ви аз, че са пъстроцветни по душа и със сладка приказка. Благодарим ви, дами.
Благодарим ви. А сега вашите още по-силни аплодисменти за певческа група Шарена китка с ръководител Кирил Янкулов от град Петрич, Съюз на слепите.